интересува. Това са новините на Национална телевизия КИС 13. Започваме! Това са новините на телевизия КИС 13. Аз съм Жасмина Косева. Добър вечер! Парламентът гласува създаването на временна комисия за имунитетите на 4 депутати. Това са Бойко Борисов и Даниел Александров от ГЕРБ, Кирил Петков от Продължаваме промяната и Димитър Аврамов от ДПС. Народните представители обаче не успяха да изберат председател на комисията. Целта на временната комисия е да проучи дали са налице достатъчно данни за извършени престъпления от общ характер. Трябва да обърна внимание, че не става въпрос за никакви чадъри, че става въпрос за спазване на парламентарната практика, че тази комисия ще приключи работата си в срок, може би и по-рано от предложения крайен такъв. И целта на тази комисия, колеги и уважаеми български граждани, е да бъде дадена по-висока гласност на всички обективни факти, които се съдържат в преписките, в документите, които са представени в Деловодството на Народното събрание. И всъщност всеки един от народните представители и вие, български граждани, ще бъдете гарант тези факти да не бъдат забравени за още 3 години и да не бъдат оставени от прокуратурата на трупчета, да не бъдат използвани за политическа репресия. Вие започвате процедура, по която ще перете Бойко Борисов. Него го е страх да си даде имунитета. Виждам, че Кирил Петков и него явно го е страх да си даде имунитета. Дайте си имунитета, защото по този начин така се опаковахте с мафията, че вече няма начин да докажете на обществото, че тази комисия се създава за гонене на някакви легитимни цели. Единствената цел на тази комисия е да преизпере Бойко Борисов, да забави овладяването на прокуратурата. Вече виждаме съвсем успешно зад кулисието, смени главния прокурор. Сега е на ход овладяване на прокуратурата. Чака се указа, ако не мине втори път, ще се гласува, за да може не се търси наказателна отговорност на вашите коалиционни партньори. Няма да оставим прокуратурата да действа като политическа бухалка, заяви Кирил Петков. И Народното събрание, като висши орган в тази държава, ще осветлява всеки път, когато някой си позволява да използва съдебната власт по политически цели. Отново казвам, преди 18 юли аз доброволно ще си дам имунитет. Няма да чакам края на тази комисия. Но и няма да дам прокуратурата да използва своята власт като политическа бухалка. От БСП и Има такъв народ отказаха да участват в комисията. Ние няма да бъдем частичка от пералнята, която в момента сглобяват. Няма да излъчим и представители в тази комисия. И не сте прави от Възраждане, като казвате, че няма начин да бъдат свалени имунитетите, ако не се състои тази комисия. Ами нашето предложение, залата директно да гласува, за или против, чакаме да влезе по волята на председателя, който очевидно вече не е пръв между равни. Чакаме по негова воля да влезе, надяваме се другата седмица и да гласува залата. Комисия 6 месеца. Пералня, прикритие и прегрупиране на паралелната държава, за да продължи, уважаеми българи, да управлява и да ви краде по 10 милиарда лева годишно. След 3-часови дебати, създаването на временната комисия бе прието с гласовете на 186 депутати. Областните управители изпълняват държавнически, а не политически задължения. Това заяви премиерът академик Николай Денков на редовното заседание на Министерския съвет във връзка с подадените оставки на 27 областни управители. Заявленията им за напускане ще бъдат разгледани поетапно, като до тогава те, както и техните заместници, са длъжни да изпълняват функциите си. В Закона за администрацията са описани много ясно какви са задълженията на областните управители. Те представляват държавата в съответните региони, осъществяват координация, осъществяват контрол, грижат се за законосъобразността на съответните актове на местната власт. С други думи, те изпълняват държавнически функции, които са им вменени по закон и за което са назначени от съответното правителство. Те не изпълняват задължения на отделна политическа сила или на отделно лице, което ги е назначило. В тази дейност няма място за политически изказвания, освен ако някой областен управител няма политически амбиции, които са свързани с предстоящите местни избори.
Днес няма да избираме областни управители, това е изключително важна позиция. Тези, които са назначени от предишното служебно правителство, ще продължат да изпълняват задълженията си така, както са по закон и съответните техни заместници и ще бъдат замествани поетапно тогава, когато сме сигурни, че новият човек, който ще бъде избран на тази позиция, ще може да изпълнява подходящо. Общински съветници в Руса изразиха несъгласието си с политиката на администрацията за продажбата на общински жилища. Според тях трябва да се даде шанс на хората да ги закупят, като 97% от приходите да отиват за придобиване на нови имоти. Желаещите да се закупят общинските жилища, в които живеят, са малко над 500, съобщи общинския съветник Елеонора Николова. Сградният фонд е амортизиран. Хората, които имат нужда да бъдат настанени, стоят и чакат, защото никой не освобождава общинско жилище. При положение, че се отпушат продажбите, и то в един много умерен темп, както ние сме предложили, 3% от общия брой на жилища, което прави 47-50 жилища годишно, т.е. не повече от тези, които миналата година се продадоха, ще даде възможност така за кратко време, за няколко години, желаещите да си закупят жилищата, което автоматично ще доведе до възможност да се попълни списъка с нови крайно нуждаещи се. От групата на СДС предлагат 97% от приходите от продажбата на жилища да отиват за придобиване на нови имоти. Идеята е, има хора, които правят всичко възможно да останат в тези жилища. Спират се жените от работа, неплатени отпуски, документацията, особено те в частния сектор. И те ще продължат да стоят. Дали да им вземем парите, така да се каже, и с техните пари да построим други жилища. Така автоматично ще излязат 50 човека, и ще настанем нови 50, списъка ще намали с 100 човека. По този начин ние ще задоволим обществения интерес изцяло и ще защитим на 100% общинския такъв с придобиване и изграждане по-точно на нови и по-функционални жилища. Според общинските съветници, по предлаганата от тях схема, проблема с липсата на общински жилища за нуждаещите се в Русе може да бъде решен за 4 години. Русе с обновено издание на своя инвестиционен профил. Бизнес-визитката е изготвена от водещите стопански организации в региона. Експертите са подбрали и синтезирали данни съобразно потребностите от информация и очакванията на потенциалните инвеститори. Новия профил съдържа и промените в икономическата и обществена реалност през последните 2 години, като стартирането на инвестиционни дейности на летище Русе, обявяването на магистралата Русе-Велико Търново за национален приоритет, подготвянето на споразумение на наднационално ниво за изграждането на втори мост над река Дунав при Русе, както и обявяването на обществената поръчка за изграждане на интермодален терминал. Този инвестиционен профил всъщност съдържа на първо място, разбира се, локацията, на първо място какви са предимствата, но също така е много обновена информация, вече съобразена с последните статистически данни, които имаме, относно данъци, относно качеството на живота, относно определени цени, цена на земята, всички тези услуги, които биха били интересни за инвеститора. Имаме обновяване в информацията относно образованието. Знаете, че Русе като основен град, всъщност в Русенска област, и като най-притегателен център за икономическо развитие. Той продължава да развива професионалното образование. Вече сме отразили 26 дуални паралелки, които има на територията, нали, на града, които могат съответно да бъдат привлекателни за инвеститорите, тъй като знаете, че работната ръка всъщност е най-основният компонент за, да речем, един от най-основните компоненти за инвестиция. Инвестиционният профил е бизнес-визитка на Русе, която говори за големия потенциал на региона и утвърждаването на града като основния индустриален център на Северна България. Тя е предназначена както за самата община, която представя потенциала на града пред различните посолства, пред различните инвеститори, пред различните форуми, в които участва, но също така и за бизнеса. Предният инвестиционен профил беше по заявка на всички фирми, които проявиха желание. Бяхме разпространили копия за тях, за техните пътувания, за техните партньори.
По същия начин и тази година ще предоставим на организации, на делегации. Всеки, който има нужда да представи Русе някъде, може да се обърне към общината и ще получи и хартиени копия, освен PDF, който може да се изтегли. Готовността на Русе да посрещне нови инвестиции е представена и с активното участие на общината в различни стандарти и програми за добри практики и борба с корупцията на водещи международни организации. Община Русе подписа меморандум за сътрудничество с УНИЦЕФ. Целта на партньорството е да се подкрепи и подобри услугата в кризисния център за деца-бежанци. От УНИЦЕФ работят в над 40 общини в цял свят, като подпомагат грижите за деца в неравностойно положение. С подписването на меморандума община Русе също се присъединява към тази група. От години работим с организацията, а в последните месеци и години по повод на кризите, които непрекъснато са в страната и особено след началото на войната и старта на бежанска вълна към нас, ние имахме изключително напрежение в работата ни. Въпреки това обаче, в тясна връзка с УНИЦЕФ, община Русе успя да направи така да състави своята система от социални услуги, че в нея да намери място и кризисния център за деца, жертви на бежанци от войни и изобщо жертви на насилие. When we invest in children, we invest in future generations, we invest in... Когато инвестираме в децата, ние инвестираме в бъдещите поколения и в икономиката на страната. Защото когато става въпрос за по-високо качество на образование и по-добри резултати, това се отразява на всички. Затова с нетърпение очакваме да задълбочим сътрудничеството си с община Русе, за да може кризисният център за деца да стане един пример за успех в нашата дейност. Сърдечно благодарих днес на госпожа Дебройне за консултирането от страна на специалистите на УНИЦЕФ, на нашите специалисти по време на изготвяне на картата на социалните услуги от една страна и от друга страна при конкретизиране на подкрепата, която ние осъществяваме на непридружени деца от други държави, които пресичат границата и се явяват на територията на нашата страна. И ето тук взаимно специалисти на община Русе с подкрепата и на УНИЦЕФ, ние успяхме първоначално да направим един център, в който в нормални условия да посрещаме децата. В момента в кризисния център са настанени 6 деца, 5 от Сирия и 1 от Еквадор. Това бе по-важното деня. Тези и още новини може да видите на нашия уебсайт kis13.net. Сега вижте прогнозата за времето и останете с нашата програма. Приятна вечер!